И така, твоя ден продължава. При мен са Ружа Смилова и Христо Панчугов. Здравейте, радвам се да ви видя. Честита нова година. Здрава честита да е нова за вас. Година. Честита нова година. И за всички нас, разбира се. Здраве и спокойствие да има повече през 24-та година. Друг е въпросът дали ще го постигнат и нашите политици. Не случайно казвам политици, защото с вас ще стъпим на политическия терен сега в старта на 24-та година. Завърши в последните си дни доста така напрегнато, гледна точка на решението за Шенген, по въздух и вода. Предстоят още разговори, за да видим кога ще ни приемат като пълноправен член и с сухопътните граници. Това обаче провокира остри така реплики и сблъсъци между различните институции. Затова си говорихме малко по-рано с евродепутатите Радан Кънев, Петър Витанов и Елхан Кючук в предаването. И всъщност стигнахме до извода, че те стигнаха до извода, че наистина има едно противопоставяне между институциите. Възможно ли обаче това да се промени през 24-та година? Аз не съм проследила разговора на евродепутатите. Да, затова го казвам по този начин. Струва ми се, че когато едно управление постига резултати, това завихря един позитивен цикъл. И всеки иска да бъде част от успеха, когато има такъв. Това ме кара да мисля, че институциите също ще влязат, така да се каже, в един синхрон, опитвайки се да капитализират и да трупат положителен багаж в резултат от такива успехи. Така че по-скоро очаквам едно синхронизиране, въпреки че, разбира се, предстоящите евроизбори ще дадат поле за съревнование, но не мисля, че ще има кой знае какво противопоставяне. По-скоро съревнование за приписване на успехите от страна на една или друга институция. Съревнование би била думата според мен. В този разговор, който имахме малко по-рано днес в предаването, конкретно се визираше поведението и риториката на държавния глава срещу тази, която чуваме и от парламента, от мнозинството и от Министерския съвет, от властта в момента, от това правителство на ротация. Господин Панчугов, какво може да кажете дори в контекста на речта на президента на връх нова година? Това не е сблъсък на институции. Това е сблъсък на Румен Радев с всъщност основна гледна точка в българската политика в момента, която е, че ние принадлежим към Европейския съюз и е крайно време да се озовем там пълноценно и пълнокръвно. В този смисъл, не случайно речта му от така новогодишната нощ беше насочена към така изграждането на поредните митове в българската политика, насочени към миналото, към паметта някакси. Той много обича напоследък да говори за съхраняване на историческата памет. Много по-малко говори за това как изглежда политическата визия пред България от тук нататък. И това е тъжно и притеснително само по себе си. В този смисъл, това, което се случва около Шенген, аз съм умерен оптимист. Това, което се случва около Шенген, е добро начало. Тоест, то има шанса да постави началото наистина на няколко нужни реформи, които отдавна се отлагат в българската система за сигурност и специфично около начина, по който управляваме външните си граници. В този смисъл, дори и със съпротивата на конкретни институции, аз се надявам, че ще започнем постепенно да вървим в правилната посока. От друг е въпросът, че върху това ще се сблъска с много сериозна съпротива, не защото опозицията има истински аргументи за такава съпротива, а защото ще продължи да паразитира върху тези нагласи, за които вече стана дума. И днес всъщност видяхме, изминалите дни всъщност, днес темата е тези 6000 беженци, които се връщат в България, има такъв народ, са решили, че това е най-сериозната заплаха, пред която ние сме изправени. И всичко това, разбира се, напълно лишено от основания, най-вече защото България вече е част от тези споразумения. Нали, някакси ние, това не е нещо ново, което ние сега откриваме, но се ползва по същия начин, по който се ползваше и от президента Румен Радев преди да стане президент 2017 година. В ситуация, в която ние всъщност почти нямаше бежанци в България, основна тема на неговата кампания бяха бежанците. Нали, идеята е да се създават страхове, да се нагнетява напрежение в българското общество, да се инвестира в митове, които да отклоняват внимание от същинските въпроси. И това е всъщност какви искаме да бъдем ние днес, как изглежда българската политика утре и каква е целта, в която ние можем да си поставим, която да е позитивна, ако може, а не да е свързана с прокарване на някакви чужди външни политически влияния тук.
Дали обаче това нещо ще го видим на практика през 24-та година? На финала на 23-та в разговорите ми от кулоарите с представители на политически формации, визирам конкретно разговор с господин Дренчев, депутат от Възраждане. Той каза, ние ще продължим с саботажа на работата на парламента. И аз попитах как? Очаквайте, ще видите в началото на годината. Видяхме изпречкване физическо, видяхме и блокаж на парламентарната трибуна, видяхме как депутатите от мнозинството говорят от място на микрофон. Какво се случва? Вижте, според мен решението тук е много просто и то е квесторите на Народното събрание да си влязат в функциите и да въдворят ред. Няма политически инструмент, който Възраждане да може да използва, за да блокира работата на Народното събрание. Физическото блокиране на пространството за достъп до изпълнение на функциите на парламента абсолютно недопустимо и просто квесторите трябва да се свършат. Има начин и това нещо да бъде. Естествено, няма никакъв проблем с това. Въпрос на воля, на желание от страна на ръководството на Народното събрание е да въведат ред в залата. Така че тук аз не виждам никаква новина. Искам да се върна на това, което Христо каза за паметта. Паметта е изключително важна, но начина по който тази тема се инструментализира от Румен Радев, а и не само, е изключително странен. Това, че трябва да пазим историческата си памет, безспорно е ценно и трябва да бъде направено. Но историческата памет и празнуването на агресор, признаването на ролята на агресор за това кои сме ние и какви искаме да бъдем, е нещо съвсем различно. Всъщност, президента Радев, с цялото ми уважение към него, не обслужва една визия за европейска, свободна, демократична България с това така фокусиране върху една доста проблематична интерпретация на това какво е историческа памет и какво следва от признаването на тази историческа памет. Разбира се, че няма как да забравим ролята на Русия за освобождението на страната ни, но това съвсем не значи, че ние трябва коленопреклонно да продължаваме, да празнуваме, да отбелязваме, да пазим паметници на една окупационна власт, каквато беше съветската власт след 9 септември и така нататък. Така че тук много сериозно трябва да се говори за историческата памет като залог за бъдещето, а не като нещо, което ни приковава в миналото. Господин Панчугов, има ли какво да добавите? Всъщност, значи, като говорим за памет, е хубаво все пак да си даваме сметка и за това, че тя се основава на възможността ние като общество да се възползваме от методи, през които всъщност да обговаряме историята и да интерпретираме фактите такива, каквито са те. В този смисъл е важно да се отбележи, че така, ролята на Русия в българска история винаги е била доста противоречива. Значи, след първоначалния акт на освобождение, оттам нататък всъщност почти няма позитивно участие на руската дипломация в българската история. А да не говорим, че точно това място на памет, което се оказа болната тема последно време, е паметника на съветската армия, вече е обект на ясна политическа оценка. Да. И 3 март, нали, понеже се отказахме от тази идея за сега, не го поставям на... Да. Но паметника на съветската армия откровенно е свързан с вече дадена ясна политическа оценка. Нали? То бележи началото на един политически режим, който с резолюция на Народното събрание и с законопроект е обявен за престъпен. Нали? В този смисъл то не е място на памет вече. То е място на поклонение. Поклонение пред един фалшив бог на всичкото отгоре. И самия начин, по който това се преекспонира през последния месец от страна на президентската институция, в частност на Румен Радев и хората около него, е откровенно неразбираем за мен. И разбира се, то обслужва този дневен ред, в който всъщност се засилват съществуващи антиевропейски нагласи. Засилва се усещането на българските граждани, че те са от губещата страна на историята. Подхранва се тяхното желание да си го върнат за всички незгоди, които им се случили. Това е добре познат прием. Той винаги влиза в употреба, когато има някаква
кризисна ситуация. Аз силно се надявам, че тази година ние ще започнем да преодоляваме това усещане за криза в българското общество. Силно се надявам да видим малко по-отдадени така, на разговор за това как изглежда човешкия живот като ценност и всъщност какво е основата на българската демокрация, да започнем да я възстановяваме в рамките на тази година. Добре. Една любима тема на президента Радев винаги е била единението на нацията. Речта му на Нова година и изказванията му последните 1-2 години по-скоро целят задълбочаване на разломи и създаване на нови разломи в обществото ни, отколкото единение на нацията. Той говори като лидер на политическа сила и то опозиционна политическа сила, прокарва разделителна линия между елит и народ от една страна и между русофили и русофоби, възраждайки една стара тема, която така в никакъв случай не работи за обединяване на нацията около националните приоритети, които безспорно са пълноправно членство в Европейския съюз и максимално извличане на ползите за самочувствието на българите като европейци. Добре. Удивително е как си приличат, между другото, в изказванията. Да завършим тази тема, да. С думичките, които се ползват и представители на Възраждане с президента Румен Радев. Те ползват една и съща дума. Една и съща реторика. И заплашват по един и същи начин с едно и също нещо. Нали? Само се върнете назад. Историческата памет, разделението в обществото, съответно реакцията. Крайно време е да се спрат да се правят внушения. Тоест, ако президента Румен Радев иска да ни каже нещо, е хубаво да го направи в прав текст, защото внушенията всъщност нямат никакво основание, само засилват страхове и си заиграват с желанието българските граждани да бъдат държани в изолация и да бъдат постоянно заплашвани с някакви странни външни врагове. Това вероятно обаче трупа известни политически дивиденти. Ами със сигурност въпросът е за кого и колко на дългосрочни са те. Аз смятам, че българското общество, значи по принцип като цяло, българското общество никога не е било истински така радикализирано. Смятам, че и на фона на това, и начина по който се случва стабилизирането на политическата ситуация в България, тези нагласи ще намаляват още повече. Тоест в дългосрочен план, така или иначе, това са групи, които са обречени да бъдат изолирани. И колкото повече те биват изолирани, толкова по-малко ще е подкрепата и за тези политически субекти. Възраждане имат един шанс да оцелят българската политика и това е на всяка цена да бъдат разпознавани като крещящата опозиция, която никога не би могла да влезе в управлението на някаква псевдоантистатута. На именно това ли се осланят и тези провокации и саботажи в пленарната зала, като те дават своя аргумент, това правителство трябва да си ходи? Всъщност Възраждане не правят нищо по-различно от това, което Волен Сидеров дълги години ни поднасяше като репертуар, а именно скандала като начин на правене на политика, на заявяване на позиция. Реална алтернатива обаче тази партия не предлага и не може да предложи. Разбира се, Възраждане е неприемливия партньор в тази ситуация за никой от потенциалните управляващи. За съжаление, не можем да кажем, че той е немислим като партньор, защото сме виждали в миналото как Атака с златния пръст на Волен Сидеров е играл роля. Виждали сме и ВМРО като партньор на водено от ГЕРБ правителство. Тоест, скандала и радикалното говорене по някой път може да бъде стълбичка към заемане на позиции и във властта, когато, разбира се, цялото това говорене ще бъде туширано, скандалите ще бъдат поставени под сурдинка и ако се наложи, не изключвам възможността Възраждане да бъдат патерица на едно или друго управление. За съжаление, не ми се иска да бъде така. Но, е възможен, но сме го виждали в миналото и е добре да имаме памет за това какво се е случвало. Господин Панчуков, преди да добавите, само за да обсъдим на финала и тази тема, която е изключително важна, тъй като вчера Борисов говори по нея, тази година ни очаква ротация на правителството и не просто смяна на премиери, трябва да се мине по каналния ред. Подаване на оставка на това правителство, съставяне на нов кабинет. Борисов каза категорично, поне към вчерашна дата, защото там никога не знаем, но
няма да съм премиер, Габриел ще е, но ще има смяна на министри. Това не е изненада. Някакви турбуленции очакват ли се? Това ми е преди въпрос. Да го коментирам, да. Само една бърза реплика. Хубавото е колко бързо този тип поведение на Възраждане и на президента Румен Радев спихва, когато се срещне с смислена опозиция, т.е. с смислена съпротива. Така че аз призовавам българските политици да бъдат малко по-смели в отстояване на нещата, които вярват. Точно така, видяхме колко бързо се разпадна тезата на Радев пред президента Зеленски, когато той беше на посещение тук. Това ще се случи с Възраждане, неизбежно е. Необходимо е просто малко самочувствие. Така или иначе, по отношение на ротацията, аз не мисля, че тя има алтернатива, т.е. не мисля, че в рамките на този парламент има друга алтернатива, освен тази ротация да бъде осъществена в рамките на това управляващо мнозинство. Да. Разбира се, това няма да мине безпроблемно. Ще видим, ще минем през целия театър, в който и двете страни са недоволни, ще ни обясняват защо и колко е нужно те да влязат отново в това съглашение. И разбира се, ще минем през обговаряне на резултатите от местните избори и желанието всъщност да бъдат сменени тези министри, които вече предизвикаха няколко категорични скандала. Категорични са ги в това, да. Убеден съм, че това ще е и пренареждане на баланса и същевременно разплата в някаква степен. Да, и друго се чудя, само да допълня и веднага ви давам думата. ДПС казаха, всичко тръгна от една реплика от страна на представител на ГЕРБ. Тук ще ви излъжа дали беше Борисов или някой друг представител. Мисля, че Борисов беше. Защо пък да няма министри от ДПС? Те имат добри експерти. Делян Певски след това отрече да искат изобщо министри. Вчера се коментира отново от Борисов темата и той каза, да, отново имат експерти, но те не искат да имат министри. Въпреки всички тези изказвания, допускате ли, че и ДПС явно със свои представители може да влезе в второто правителство след ротацията на премиерите? Аз не мисля, че открито те ще имат министри, ДПС. Начина по който ДПС участва в властта е чрез лица, експерти, които нямат открита връзка партийна с партийна и открита връзка. Това винаги е било подхода на ДПС. След скандалите 2013-2014 година, те предпочитат наистина да управляват, но не на първа линия, така да се каже, зад кулисите. Така че аз не очаквам да има открити министри на ДПС. А турбуленции по отношение на турбуленции, ротацията и смяната на министрите? Да, разбира се, ще съгласна се прави съм. Оценка и доколкото разбирам аз... Да, ще се прави, между другото, не е зле да бъде направена оценка на постигнатото и от министри на ниво министерства, тъй като не може да се каже, че всички еднакво добре се справят с работата. Дори може да се каже, че не успяхме да научим имената на част от министрите. Тези, на които научихме, беше през скандали често. Затова една такава оценка, мисля, че... Не е лоша. Равносметка си. Мисля, че за обществото ни да. Няма да е зле да се явяват по-често на изпит, добре, без да минаваме през избори. Така че тая ротация не е чак толкова лоша и нестандартна идея. Имаме нужда от контрол. Последни секунди, европейски избори ни чакат. Съвсем последни. Тази ротация има шанс да се превърне в много трайна обаче. Тоест, ако тя се осъществи безпроблемно, шанса правителството да продължи да функционира за оставащите години от мандата. Не, не. Повече ротации, според мен, няма да има. Това ще е финалния кабинет. И цял мандат. В този смисъл, това е прекрасна възможност. Ние все пак да видим едно коалиционно споразумение, което да дава ясна перспектива. Има такива заявки, чакаме го още. Регламент ще да подписват за назначаване. Най-важното е хубаво да разберем кой ще носи отговорността за провалите и за успехите от тук нататък. Нали? Защото към този момент двете страни са се заели да се обвиняват взаимно и за двете. Моето усещане е, че по-скоро ГЕРБ нямаха интерес от сключване на такова споразумение, защото ако имаха интерес, те имаха всичките инструменти да го постигнат. Дали обаче са само ГЕРБ? Дали обаче са само ГЕРБ, защото продължава на промяната Демократична България, продължава да казва, че те не са в коалиция нито с ГЕРБ, нито с ДПС. И двете страни смятаха, че е добра идея. Напоследък Денков говори за коалиционен кабинет. Това е моето впечатление. ГЕРБ бяха в перфектната ситуация. Те не участваха в управлението, но си приписаха дивидендите от успехите и съответно обвиняваха не искаха, за неуспехите. Не искаха споразумение. Да, възползваха се от... Дали са искали или не искали, това е друга тема. Но казвам, че е добра идея имали да се сключи такова от тук нататък. А ще се стигне ли до такова коалиционно споразумение според вас? Темата не е нова. Да, мисля, че когато ГЕРБ вече нямат начин...
ще бъдат водещата партия, може и да искат такова споразумение, тъй като ще искат ясно да се разпише кой за какво носи отговорност. Вече така или иначе... Вече те така или иначе ще носят отговорност. Да. Така че може и това да бъде разписано. Добре, те първо ще поживеем и ще видим. Хубава да е годината, пожелавам на вас, на вашите близки. И ви очаквам отново много скоро, защото влизаме си така динамично в политическия сезон. Уважаеми зрители, една реклама и ще погледнем към ситуацията в Украйна. Очаквам генерал Саби Събев.